Отборът на Верея загуби от Ботев Гълъбово с 0 на 1 в контролна среща, изиграна в паузата заради националните отбори. Двата тима премериха сили на стадиона в град Мъглиш, като единственото попадение в срещата падна в 20-та минута и бе дело на Илиян Капитанов. Контролата даде възможност на наставника на старозагорци Илиян Илиев да пусне в игра голяма част от своите футболисти като подготовка за следващия кръг в първа професионална лига. След международната пауза, сините възобновяват битката в първенството с домакинство на Новака Етър Велико Търново. Двубоят е последен от програмата на 16-я кръг и ще се проведе на 20 ноември понеделник от 17:30 часа на стадион Трейс Арена в Стара Загора.